Има някои теми, в които ще чуем и вашето мнение. Сега да отидем в икономиката. Тук е Йордан Цонев, заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Здравейте. Здравейте. Сега глад или болест, това ли е избора? Коронавирус или да разрушим икономиката? Ако това беше избора, щеше да е лесен. Икономиката може да бъде възстановена, загубеният човешки живот не. За съжаление, изборът е доста по-сложен, но първият избор очевидно е в полза на човешкия живот. Човешкият живот е, правото на живот е основно човешко право. Казах го и в парламента при дебатите, когато ставаше въпрос за ограничаване на другите права. Ако трябва да съхраним живота на една група от нашето общество, ние другите трябва да се лишим от определени човешки и граждански права. Като, например, правото на предвижване. Но временно. Да. Даже и от правото на труд. Даже и от свобода на словото. Можем да замълчим това, за което говори почитаемия генерал сега. Можем да замълчим и да не използваме свободата на словото, ако от това зависят човешки животи. Въпрос е да не се хареса на някой това твърде дълго, защото тия неща остават трайно, нали знаете? Това са излишни страхове и излишно насаждане на така, ако трябва да кажа, паника. Ето това е паниката в обществото. Сега, въпросът е доста по-дълбок при избора обаче. Аз това искам да попитам. Вие защо подкрепяте, или поне така изглежда, мерките на правителството, икономическите мерки? Защото те са добри или защото няма други възможни, няма алтернатива? Да започнем с защо подкрепяме. Чисто политически нещата стоят така. Една опозиционна партия, една опозиционна формация, една опозиционна парламентарна група има два пътя. Първият е да запази своя опозиционен характер, да критикува и да показва себе си като алтернатива на управлението. Това се прави и когато няма криза. Вторият път е в условия на криза да подкрепи управлението, да покаже съгласие и да остави на заден план критиката. Ние от ДПС предпочетохме втория вариант. И за да ме разберете, ще се опитам образно да го обясня. Ако имаме едно уравнение, в скоби, пред скоби трябва да излезе съгласието по време на криза, а в скоби да остане критиката. Когато няма криза е обратното. Пред скоби е критиката, в скоби е съгласието. На втория въпрос. Защо точно одобряваме ли мерките, те дали са достатъчни и така нататък? Мерките имат своята оценка само във времето. Значи, на 20-тия ден от кризата какви мерки се появиха? Появиха се мерки за осигуряване на ликвидност на фирмите. Това бяха мерките с отлагане на плащането на данък корпоративния. Всяка компания има право до 1 юли да каже иска ли да плаща или не иска да плаща. Това са мерките с осигуряване на ликвидност чрез кредитни ваканции, което БНБ и търговските банки направиха вчера. Това са мерките в подкрепа на работните места. Мерките към хората. 1500 лева безлихвен кредит, който по наше предложение стана от 3,5 години на 10. Нека да кажа на хората защо е кредит. Защото много се спекулира с това. 5 години тези 1500, защото това са 2-3 почти минимални работни заплати. 1500 лева 5 години няма да плащаш нищо по тях. И след това още 5 години ще ги плащаш и това прави на месец по 25 лева вноска. На вторите 5 години 25 лева вноска са по-малко от вноските за айфоните. Това е мярка в подкрепа на най-крайно нуждаещите се. И трето... 60 което... на 40, което вие променихте. Добре, за 60 на 40 да говорим. 60 на 40, точно за тази мярка, щях да кажа, 60 на 40 е мярка, при която държавата и бизнеса искат да си поделят разходите по запазване на работните места. Тя беше анонсирана неправилно и тази тежест беше разпределена неправилно. Защото държавата поемаше 60% от заплатата, но на бизнеса оставаше да тежат 100% от осигуровките. Ние коригирахме тази мярка, от ДПС предложихме, а впрочем това предлагаха работодателските организации, ние не открихме топлата вода. А бизнеса каза, това искаме. Сега мярката е справедлива. 60% поема държавата, 40% бизнеса.
Нека да кажа пак, да се обърна към бизнеса. Това е мярка, при която бизнеса и държавата си поделят тежестта за запазване на работните места. Дали ще работи от тук нататък, зависи от два фактора. Първият фактор – изпълнителната власт, дали ще направи достатъчно добри наредби относно обхвата на мярката. Тя трябва да обхване възможно най-много пострадали в икономиката. И вторият фактор е работодателите. Те ще поемат ли своята тежест за запазване на работните места, там където има възможност да се поеме тази. Айде да видим. Защото егоизмът беше на мода и това ни докара вируса. Едно от нещата, които ни докара вируса. В спора между президент и премиер, къде застава ДПС, господин Цонев? Много е важен този въпрос. Ако беше спор, ще да е лесно да ви отговоря. На страната направя. Но не е спор. Не е спор. И е по време на криза. Затова ще ви отговоря така. По време на тази криза, изпълнителната власт, правителството, поема цялата тежест. Така е по Конституция, така е уредено нашето държавно устройство. Те разполагат с бюджета, те налагат и силовите мерки, те налагат и рестрикциите, те налагат всичко, те се грижат за всичко. Те управляват бюджета. Към този момент, по наша преценка, изпълнителната власт се справя. Аз си спомням, последното ми гостуване тук беше, мисля, че през януари във вашето студио. И тогава коментирахме, беше, нямахме понятие, че ще има такава криза. Тогава коментирахме кризата с водата в Перник и перманентните кризи във властта. Да. И аз тогава ви казах, кризите имат фази. Острата фаза на кризата Борисов умее да я управлява. И тази остра фаза на коронавируса кризата Борисов я управлява великолепно. Аз съм бил един от критиците на Борисов. Дори понякога с неприличен език съм се обръщал. Наистина ли? Да, така е. Дори с обиден език съм се обръщал. Но тук е мястото да кажем, че той се справя като глава на изпълнителната власт. Той се справя в управлението на тази криза много добре. И затова аз ще се обърна към президента така. Не с неговата военна терминология, защото не е владея. Ходо, марш, равне, смирно. Господин президент, дайте да използваме уравнението на ДПС. Критиката в скоби, пред скоби, съгласието. Докато трае критика, докато трае кризата. Още едно действие на правителството. Борисов де-факто уволни борда, целият борд на Българската банка за развитие. Приемате ли това, одобрявате ли? Не е наша работа нито да одобряваме, нито да приемаме, защото когато назначава менеджмента на държавните предприятия, банката е държавно предприятие, нас никой не напита и не трябва да напита, и когато уволнява също. Но тук интересното е друго, и аз това ще кажа, защото следят цялостно банковия сектор и това има значение за хората. Българската банка за развитие, единствената държавна банка, има 30% капиталова адекватност при средно за страната на другите банки, около 19%. Искам само това да знаят хората, че това е една стабилна банка, която изпълнява нещата, които трябва Тоест, да изпълнява. Тоест, вие подкрепяте, това е ваша подкрепа за Мавродиев? Не, не е подкрепа за Мавродиев, решението е на правителството. Не е работа на политическите партии, особено тези, които са в опозиция, да следят какъв менеджмент се назначава и се уволнява, освен ако не трябва да контролираме. Конкретни кредити, конкретни експозиции, конкретни изпълнения, това е работа и отговорност на изпълнителната власт. Последно изречение, господин Цонев. Има ли гаранция, че ще страдаме справедливо или поне пропорционално? Че толкова ще загуби бедния, колкото и богатия? За съжаление няма и за съжаление в цялата човешка история бедния плаща винаги по-висока цена от богатия. Макар, че има примери на богати, които в библейския дух управляват своето богатство в полза на хората, макар тези примери да са изключения. И аз ще се обърна към богатите сега с напоследък са модни цитатите. Да. Няма да злоупотребявам с цитати от Гьоте. Тоест Гьоте няма, да? Не, няма да. Нещо по-мъдро, макар че Гьоте е достатъчно мъдър. Притчи Соломонове, 19 глава, 17 стих. Който прави добро на сиромах, дава назаем Господу.
и той ще му се отплати за благодеянията. Четете, скъпи, богати работодатели, четете Библията, четете тези книги и там е написана цялата мъдрост.